Тук сме в болницата с 21 годишния Ерджан, който го простреляха. Можеш ли да ни разкажеш какво се случи точно? С въпросното лице имаме доста предистория. Преди година бях закупил автомобил, след което след известно време след регистрацията автомобила излезна под издирване чрез представителството на Audi с шенгенски инициативи, след което ми се конфискува. Благодаря на прокуратурата, че ми върна автомобила, но автомобила още е под издирване с шенгенски инициативи. Не мога да напускам пределите на Република България. Един вид, имам автомобил, нямам автомобил. Как ескалира да стигне до тази стрелба? За самия случай може да... 6 месеца многократно се обажда от други телефони, пуска заплахи, заплашваме. Понеже родителите ми живеят в Черноочене, заплашваме с майка ми и брат ми, за което ситуацията почва да ескалира между нас, почват заплахи от негова страна, случайно с въпросния стрелец се засечеме на светофарите на Раковска. Впоследствие се получава една гонка между нас. Преди ОМВ под детелината намаля и ми вади оръжие и го насочва към лицето ми, след което аз натискам спрячки и намалям. Последствие той продължава, минава пред него и още слизайки от автомобилите, въпросният стрелец почва да ме стреля. През цялото време пистолета беше насочен към тялото ми, към корема и гърдите ми, но Аллах ме опази. Просто първият изстрел беше към корема ми, аз правя крачка към него, не можа да ме застреля. Втора крачка правя към него. На трета крачка произведе втория изстрел, пак към корема ми, не успя да ме застреля. Той слезе от автомобила си, още при слизане почна да стреля. Третия изстрел, който го възпроизведе към мене, рикошира на асфалта, след което стигна той зад багажника на S-класата. Аз продължавам да вървя към него и продължаваме да го вървя. Всичко се получи в рамките на 15-20 секунди. Казвам да се остави оръжието, както и аз съм нямал никакво оръжие в мене, с голи ръце бях. Въпросното лице няма как да се оправдае, че се съм защитил, понеже още при слизането от автомобила започва да стреля. Благодарен съм на горния, както че ме опази от тези 3 куршума, четвърти на крака ми. И най-вече съм благодарен, че случайните минувачи не пострадаха от случая, понеже той стреляше към корема ми на воля, а патроните отиваха най-вече на автомобилите, идващи от Димитровград посока Хасково. Благодарен съм, че просто на такова обществено място не се получи нещо сериозно, за което други семейства да патят. След като те постреля, ти в линейката припадна ли, как се чувстваше? Значи, така да го обясня, през нашето разстояние беше 5-6 метра. Преди четвъртия изстрел, разстоянието ни се съкрати до 3 метра. Нямало никакво сбиване, никакво наръгване, както го пише по жълти кафяви медии. По случайност идват служители, които в последствие разбрах са били от ОДМВР и съм им много благодарен. Той ги вижда, обръща се и ме застрелва пред тях публично. Пред полицайите? Пред полицайите ме застреля публично. И кръка в какво състояние ще бъде? За бъдеще? Кръка, заздравяването на кръка, поне ще ми отнеме минимум 1 година. Заздравяването на кръка, все пак имам имплант. Благодаря се, че съм млад и имам силна воля, както и дух. Благодаря на това ще го преодолее и това. Какво мислиш за обвинението на човека, който те е нападнал? За обвинението, мисля... Средна телесна повреда? Мисля, просто е пълен смях, понеже нищо общо няма как да има за средна телесна повреда, понеже 21 век сме един шамар, може да го образуват от лека на средна,
а все пак става въпрос за 4 куршума изстреляни към мен. Четвъртия, който улучи кръка му. През цялото време пистолетът му беше насочен към корема и гърдите ми. Ще да произведе 5 изстрел, но органите на реда спряха твърде близко до него и успяха да реагират твърде бързо. Благодарен съм на органите на реда, благодаря на всички, които дойдоха, както и се обаждат. Както и бих искал да добавя към всички да знаят едно. Не съм грешен, няма да наведа глава и до край надявам се правосъдните органи да се ангажират лично с случая, защото случая реално не е средна телесна повреда, а опит за убийство.